приятели, добър вечер. И понеже сме пред 141 години от обесването на Васил Левски, в началото на рецитала нека да си припомним думите на Иван Вазов от повестта Немилина Драги. Левски обладаваше по нещо от силата на Караджата и смелостта на Бенковски. Но той имаше и нещо друго, което липсваше у първите. Непобедимо търпение и постоянство. Властите се умориха да го преследват. Той се не умори да им се противопоставя. Убеди невярващите, разпали заспалите. Само против измяната остана безсилен. Един мъничък Хус, който в Юдея би бил разпнат в следните векове, би бил жив и сгорен, както в 19-тия иде опесен. 3 мъчела, 3 смърти, които вековете измислиха, за да наказват честните и безсмъртните. За начало в рецитала да представя себе си. Роден съм в Гоце Делчев, израснал съм там. Един край свободолюбив и крепост на българщината, и се радвам, че моя град попада в линията на книжовното българско наречие Велико Търново, Пловдив, Неврокоп, Охрид. След завършването на техникума по индустриална химия в Димитровград, записах химическия факултет на Софийския университет. След завършването бях разпределен в атомния център в София. Специализирах в Белгия по проблемите на радиоактивните отпадъци, преработка и съхранение. И едновременно с това съхранявах и моето хоби, българските народни песни, развивах художественото слово. Пенсионирах се в атомната централа Козлодуй и пред вас стои един изпълнител на народни песни, жив пенсионер от атомна централа Козлодуй. Ще направя изпълнение на народната песен Крали Марко загуба силата си, с въведение в нея пролог от братя Миладинови на Иван Вазов, защото смятам, че това е най-удобният стих на Иван Вазов да ви въведа в тази песен. Попейте ми красни македонски деви, попейте ми вашите невинни припеви. Втъкнете си китка
пратете ми клик на вашия кършен и звучен език. Преперайки сладко, аз ще да ви слишам и към вас ще фъркам и ще да въздишам ведно стиха струма, ведно смътни дрин, ведно сека жални, що праща пирин. Летете, ехтете, песни македонски, печални, като песни на бряг вавилонски сдружени, из въздишки соковен звън. Дигайте, будете от гробния сън, те спомени стари, те с предания вети, що кът сенки чудни пълнят вековете. Юнаци, измрели без гроб, без венци, за горска свобода, паднали борци, орляци, левенти, дружини отбрани, покрити с слава, с кърви и с рани, наредени мълком, готови за бран, окол Кралимарка, вечни великан. Дивни Кралимарко, всеславянска славо, на тъмни фантазии създане мъгляво, Ролан македонски заветен и мил, ти векове с твоето име си пълнил. По кои полета, по коя пустиня ти не си размахвал сабе да възкина, де не си е мяркал твоя страшен стан, къде не си мятал златен буздукан, де не си се борил с Муса Кесиджия, де не си пропускал коня Шаркулия, в коя скала здрава и в кой камък як диря не остави грамадлий ти крак. От Белграда до Прилеп, от Кукуша печални и до Хеликон, призракът се носи на черните кон и се мярка твоята неизмерна сянка. Коя ли бе тая баснословна нянка, що откърми тоя дивен изполин с един крак на Емус, с други на Пирин? Ой-та тебе, Боже, мили Боже, що ми правиш чуда и нишане, да се чуди съта християнщина, да се слави Твоят светот име, да се слушат от века до века. Славай Богу за чудо голямо, дека ке се чудо нагледаме. Шетба шета Марко Прилепчанин, шетба шета по земя краина, ми прияхнал коня Шеренаго, Шеренаго коня Девелаго, Девелаго коня Кърши Горо, ми наложил само ръкълпака, на кълпакато 3 огледала, а над ними пълнови. Ми засукал мръка мустачина,
Един мустък дотрил на църни, ми намутрил очи соколови, а над ними вежди пиявици, като църни криле лястовички. И опасал саведи пленица, що се типли 12 ката, що се носи конево гривето, да ми сече древе и камене. А над седло Бог ми е привързал, що привързал тежка буздугана, що е тежка 600 ока. В ръка държи оно бойно копе кайсика, тънко извишено, се наметнал с гуна каваница и чернее като тъмен облак. Къде стъпи шарец добре коня ми потъва коня до колена. От що ми е сила юнака? Е претъжна майка църна земя, миечи, како ли се треси. Чудо гледа звезда вечерница, чудо гледа чудо невидено. Кай ми шетал Марко Кралевике, тур ми спотнал от велика сила, а не знае от нея що да стори. Защо няма юнак спроти себе? Нити юнак, нити лошотия, нити аждяр люти, нити вила, нити самовила, ни някоя горска димна юда. Ми погледна Марка на небеси, ми е видя звезда вечерница, кай греят и ясно се смеят и изборват Марко Кралевики. Ей, гиди звездо вечернице, слушай мене, що те питам. Ти си грееш горе от високо и се пулиш надалеко. Дали не и да видя юнак спроти мене. И му вели звезда вечерница. Ойте тебе, Марко Кралевике, нел ме питаш, право ки ти кажа. И аз си грея горе от високо и си гледам земя надалеко, како тебе, юнак, не се видо, не е било, нито пък ке биде. Бог да бие Марка Прилепчанин, що ми рече дума неразумна, що си стори пуста будалщина, да изгуби своя ревнащина. Тогас рече Марко Кралевики: ей, гиди звездо, вечернице, слушай мене, що ти казвам. Да ми слезе Господ от небеси и со него на Майдан излявам. Край да има майка църна земя с една ръка, не ке подкренам. Нищо звезда не отвреди, сади се лице затемнило. Затемнило още, замъглило, побързла, потопът се скрила. Тълчто и жалба припаднало, поронила сълзи низ облака и ми падат сълзи от висина, како роса долу на земята. Шетал Марко, мало що пошетал, мъчна му е Марко шеталката, си умори шарца добре коне, бутонене в камене и кремене, та го бие Марко Кралевике с топузи на мего черни очи, се разиграл коне пиливана, се затресла кутра църна земя
Че тъпне кутра царна земя, завяли силни ветрове, примучали реки, езера, заиграло но Черно море и со негово бело море, синьо море, бучи, клокочи, планините трещат, се прекършват, се сплашиха люди по градище и зверове в длабоки пещери. Сите птички мали по земята ми писнаха, сите со гласове, кай викат, до Бога се слушат. Сполай Богу, лепо що послуша, да погледна долу на зебеси, кога видел кутра църна земя, неке може такая сила гърда да понесе, тогай си слезе Господ от небеси. Се престори на един стари дедо, да си вземе торба малечкава и со земе торба напълни. Благословие веднъж, два пъти и се стори торба по тежина. Колко сата майка църна земя. И седна Господът на кръстопът, геке мина Марко Кралевике. Ето ти го. Марко се зададе от планина скокот на планина, а пред него мъгли и правове, а зад него дожди от камене, що ги фърле коня са копита. Кога дише шара с добре коня, от ноздри му пламен излегува от уста бела пена с кърви размешана. Го пристигна Марко Кралевике и му вика и още отдалеко: добър вечер, дедо, стари дедо, що-то тебе нужда дотирало, да ми одиш по ни една доба с овава торба малечкава. И му веди онай стари дедо: дай Бог добро, страшна калетино, нел ме питаш, право ке ти кажа. Аз си шетам земя по краина, с овава торба малечкава, тук торба ми е тежка и претежка, да не мога торба да подкренам. Ти се молам, не знай ни делио, подкрени ми торба малечкава, да я дигна, на гръб да я нося. Се насмея Марко Кралевики, кога гледа торба малечкава, пък не може дедо да я крени. Ми присегна своя бойно копе да подкрени торба малечкава. Кога креват, торба се не креват. Ми прифати копе со две ръце. Кога тръгна право нагоре, се прекърши яко бойно копе. Се прекърши на две половини. Чудо гледа Марко Кралевики, чудо гледа, чудо невидено. Минатера шарц добра коня, приближи без турбата ми, присегна со ръка десница и ми хвати торба малечкава, ме хвати со десната ръка со малото пръсте. Кога тръгна право нагоре, ми издигна шарца добра коня и с мал душа Марка проговори: ойта тебе, Марко, мой стопане, ми прекърши сите конски кости, ми скина моите яки жили, ми погуби сата прежна сила. Кога гледа Марко Кралевики, що да види, ми потънал конот во камен от торито колена. Се налюти Марко Кралевики да ми скопна от коня на земя и ми коцна торба малечкава
ме коцна со десната нога. Десна нога него го заболе, а торпата още намръднува. Още пойте! Марко се налютите ми хвати торба со две ръце, со се сила креватно угоре, со се нозе тене двокремене, кърва пот му капи от лицето, пусти очи му се изполия, ке ми спръснат очи от бабой, от що си е? Зъби притиснало, уста му се с кърви напълнила. Ko се напна Марко още веднъж, ми подкрена торба на 2 педи на висина горе от земята. Изплюскаха коски онакови. Му се скина нещо в сърцето и се стресе Марко Кралевики. Кога гледа, що да види, би потънал во камен от дори до колена. Тогай вели онай стари дедо: ойте тебе, Марко Кралевике, дали знаеш, що тежи накреваш? Отговори Марко Кралевики: ойте тебе, дедо, стари дедо, що ке биде оной велю чудо, що тежина има во торбата? И му вели оной стари дедо: ойте тебе, Марко Кралевике, ти подкрена съта църна земя. Кога Скопе торба подкреваше, ти изгуби сила половина, а кога с ръце земя подкреваше, си изгуби и та половина. А кога веке подкрена, си изгуби съта прежна сила. И от сега богослов ти давам, пак да видиш юнак над юнаци, ама има по-юнак от тебе. Неке можеш само с юнавство да надвиваш незнайните ли, а ними ке надвиваш со хитрини и со измамкани. Това рече дедо, се загуби. Се зачуди Марка Прилепчанин и ми тръби на побели думове. Не ми ходи како халетина, туку ми ходи кротко и полека. Сълзи рони во бели образи, ръце кърши от бели колена, жалба жали за напрежна сила, що си стори пуста будалщина, да изгуби своя юнащина. Да се врати во Прилепа града. Там се младо оженило, останало кралство да си държи, да си варди татковина. Заман било, време поминало, останало песен да се пее. Дори не било, не би се пеяло, що слушало, се весело било. Глътка вода. Ще ви кажа за Хайдутина
Стар Димо. Стар Димо на двори седеше, на двори под бял тръндафел, бяла ракия пиеше и към гората гледаше, и на гората думаше. Гороле, горо зелена, знаеш ли, горо, помниш ли, из тебе, горо, га одех с 300 отбор юнака. Ех, пусти, пусти, младени. На трендафила славейче пее, говори. Стар Димо, стара войводо, да би гората думала, не би е пасли овчари, не би е секли дървари. Гората, майка хубава, скрили се в нея кайдутин, никой нищо не казва. Ще чуете народната песен Кайдут Велко. Вятър ми вее, гората люлее. За тебе, Кайдут Велко, за тебе. Младо му булче над глава стои, над глава седи, тихо му дума. Ти, като лежиш болен, умираш, кой ще ти носи тънката пушка болия? За тебе, Кайдут Велко, за тебе. Нека я носи Милош, побратим, за мене черни очи, за мене. Кой ще ти носи дългата сабя, Френкия, за тебе, Кайдут Велко, за тебе? Нека я носи Милош, побратим, за мене черни очи, за мене. Кой ще ти носи чифте пищови, за тебе, Кайдут Велко, за тебе? Нека ги носи Милош, побратим, за мене черни очи, за мене. Кой ще ти язди вране на коня, за тебе, Кайдут Велко, за тебе? Нека го язди Милош, войвода, за мене черни очи, за мене. Кой ще ти либи хубаво булче, за тебе, Кайдут Велко, за тебе? Всичко си дава.
че няма юнак, кой да го либи кът мене. Черни очи кът мене. Накога умра, нека да плачи, нека да жали за мене. Черни очи за мене. Два брата Телба делили от раздела битови народни песни. Както знаете, народните песни имат широк обхват от всички дейности на човешката природа. Имаме трудови, юнашки, хайдушки, митични песни и други. Тази песен е взета от село Ребърково до Мездра, от Искърското дефиле. Дегиди, вино червено и тая бистра ракия. Никому добро не стори, ни тая вечер и тука. Запиля се са, запиле двамина браке близнака. Йована та Постояна. В пиянство са се скарале, натрезно се седилиле, бащино тежко имане. Ниви делиле с копрали, ливади с танки конопци, бели грушове с кошове, древните пари с кантаре. Всичко делиле, делиле и разделиле. Останало още да дадат бащини бели соколе и тия сивятове. Соколе да си раздвоят, нали са едно матило, ще пищят един за други. Атове да си раздвоят, нали са едно кърмило, ще цвилат един за други. Осе Стоян премислил брата си Йована да спастри, да нему да му станат бащини бели соколе и тия сигатове. И си на булка продума: моя невесто Петкано, моя ти вярна стопанко, и аз ще ти нещо заръчам, но ти зе да го извършиш. Ако ли не го извършиш, главата ще ти отрежа, та ще на кол набия. И аз ще либе да ида утре, рано зарана в тая гора зелена, дребна силове да ловя. А ти за либе Петкано да станеш рано по-рано, умесите 100 кисел на печи бели погачи, повече бити кравая, заколи тълста патица, патори ли бе отрова. Брата ми Йована да викнеш
ти добре да го пустиш и по-добре да го отровиш. До нас, за да ни останат бащини бели соколя и тия сиви адове. И се Стоян отишъл. Тая гора зелена. Дребна силова да рови, а Папеткана е станала, заврати бели ръкави, наготви госби всекакви, наточи вино ракия, заклала тълста патица, не бе турила отрова, а измеши вино с ракия. И Силвана викнала и го е добре пустила и по-добре го упоила. Йован се не е попаднал ни жив, ни мъртъв. И Петкана е станала, с бело го платно покрила и му жълта свещица запали. Като е Стоян водил низ тая гора зелена по тая вита планина, като е малко поводил, той се е много отрошил. Не найде лоба никаква. Парекал Стоян да седне, да си почине и да си пине студена водица. Като е Стоян поседнал, полегнал и се нагоре обърнал, Стоян си ме съгледал. Горе в сини облаци едно мисиво орленце. Стоян е пущи бел сокол. Като си сокол извило, та си при орле излезнал, па се двама фанале. Бориле, що се бориле? Нити се сокол подава, нити се орле подава. Стоян е пущил и брат му, като си сокол извило, па се го двама фанале, по закълце му държа, перо по перо скубя, жълти му очи кливера при Стояна нося. Орленце жално пищеше, майка си люто кълнеше. Проклета да си малеле! Толчеволето летовно! 3 пъти да си носила, 2 пъти да си лупила по едно да си хранила, те я, братец, да имам от сокол да се отърва! Като е дочул нас Стоян, и той се сетил за брат си, на какъв горет остави. Скоро соколя улови, пък и в кафе затвори, тъпа си пущи орлето. Скоро от дома отиде отдалеко, извика: Либеле! Либе, Петкано! Стурли! Що ти заръчах? Дано не си го сторила. Голяма дарба ще те дара. А Петкана продума: Либеле, либе Стояне, нали се либе закани, че ще ми глава отрежеш, да ще на кол набиеш? Я ела, либе Стояне, да видиш брат си Йована и още му гори свещица. И Стоян си къщи надникна, като е видял нас Стоян, че брат му е покрит с платно и че свещица гореше, то се назад повърнал, извадил още ножа сърце ободе. Нали е Петкана разумна? Разумна от рода чутовна, скоро му ръка задържа, па си на Либе продума: Постой ми, Либе, почекай, брат Йован е още жив. Взела ведра кование, отиша на тая чешма шарена, донела вода студена и с Йована полела. Йован се събудил от
това тежко пиене. Като видя брат Стоян, че брат му е жив, че е живо още и здраве, той се е много зарадвал, па си набулка продума. Я стани, Либе, я стани, наготви госби всекакви, наточи вино, ракия, пълпни дълга търпеза. Цело ще село свикаме, да едем, Либе, да пием. Със здраве на брата Йована, че брат без брата не може. И Петкана е станала, заврати бели ръкави на готви госби всекакви, наточи вино, ракия, опнела дълга търпеза. Стоян Калеска изпратил. Цело е село надошло. Като селеле яле, Стоян си на крака подскочи и се до търпеза изправи, па си налора продума. Яще и пийте, мои скъпи селене, и вие, верни комшии, и мене да послушате какво ще да ви покажа. Кога си невеста взимате, да попитате комшиите, сговорна ли е с комшии, работна ли е из къщи. Кога си куче взимате, питайте стопанина му, отсой ли му е майка му, далек ли гони возите. Нашата народна песен, на нашите деди, на нашата памет беше тук сред нас. Благодаря, бат Симо, от сърце. Мисля, че бяхте свидетели на една приказка, която нашите деди са сътворили, нашите баби са я предавали, така че тепърва ще правим такива седянки, събрани на нашите, как да кажа, съратници, защото вие за мен всички тук, които сте дошли, са съратници в общото дело на майка България. Благодаря на всички. Аз да я прочета, за да си спомним за нашите предци, да знаем кои са те и какви са. Тъй като то е от народа за народа. До Народното събрание, до президента на Република България, министър-председателя на Република България, Министерски съвет, членове на парламентарни групи, на ГЕРБ, Коалиция за България, ДПС и „Атака”. Декларация на Български народен събор. Дами и господа, Български народен събор
напълно се съгласява с текста на декларацията на Общинския съвет на град Карлово от 30 януари 2014 година и изразява своята единодушна подкрепа. Изискваме Народното събрание на Република България да излезе с декларация, с която да признае геноцида, извършен върху българския народ и върху арменския народ през годините 1903, 1913 и 1915 година от страна на редовната турска армия и Башибозук, на съществуващата все още по това време Османска империя, чийто правоприемник е съвременната държава Република Турция. Българският народен събор се обявява категорично против членството на Турция в Европейския съюз, както и против каквато и да била подкрепа от страна на българския парламент за кандидатура за това членство. И сега ще ви прочита декларацията на Карловския общински съвет, който ние подкрепяме. До Народното събрание на Република България, Президента на Република България, Министър-председателя на Република България, чрез Националното сдружение на общините в Република България, до общинските съвети на всички общини в Република България. Декларация. Уважаеми дами и господа, през 2013 година се навършиха 110 години от героичното Илинденско-Преображенско въстание на българите за освобождение на Македония и Тракия, 1903 година. Отдавано в кръв от османските власти и 100 години от зверските кланета 1913 година над мирното българско население в Одринска и Беломорска Тракия, организирани от Османската империя и извършени от редовната турска войска и Башибозук. Мащабите, използваните средства и системността на унищожението отговарят на всички характеристики на престъпното деяние геноцид. Нашата отговорност пред паметта на избитите ни предци, между които хиляди жени и деца, ни задължават да припомним на света за злодеянието, което днес Република Турция, която не скрива претенцията си да е наследник и продължител на Османската империя, премълчава и дори нагло отрича. Планетата над българите през лятото на 1903 година, 1913 година са поредната трагична страница от системното унищожаване на българският народ в продължение на 500 години. След окончателното завладяване на България от Османската империя през 1396 година. Обобщените данни и напълно достоверните конкретни факти за избиванията, опожаряванията и грабежите според чуждестранните и българските източници са следните. 1903 година от редовната турска войска е избито 5 на 100 от мирното българско население в районите на въстанието. Опожарени са напълно 40 села, 8 са унищожени напълно. 20 000 бежанци се спасяват на територията на свободна България. 1913 година, 2 юли, в село Булгаркьой са избити 1100 жени и деца и 350 мъже. 8 юли, село Енидже,
е избито цялото население. 9 юли в Одрин са избити 521 българи, преди това бити с железни прътове и сечени с ножове. 10 юли всички пленени жители, неизвестен брой, от насело Мустафа Паша, днес Свиленград, са избити в кланицата за животни. Учителят, дядо Вагляров, е обезглавен, заедно с майката на свещеника Слав. Други са били изкалпирани и след това обезглавени. 11 юли в село Османли са обезчестени всички жени. 13 септември в село Деведере 80 души мъже, жени и деца са мъчени, изнасилвани и убивани в продължение на 3-4 дни. 23 септември село Арнауткьой са избити 75 души, като повечето жени са съсечени, а 13 от децата са били на възраст между 1 и 9 години. През периода са засвидетелствани и още садистични убийства. В село Гьокчебунар 40 души са изгорени живи в читалището. 400 жени и деца са изнасилвани 5 дена от редовната войска и Баши Бозук. В село Черничево са избити 90 души от 1 до 8 годишна възраст. В село Покрован 20 души са избити на същикове, 45 са разстреляни. Жените и децата са мъчени в 3 големи къщи. Труповете са запалени в църквата. В село Хухла са избити 42 души. Църквата е взривена с бомби, селото е изгорено. В село Горно и Приорнен редовна войска убива 52 души, изгаря живи няколко старици и опожарява селото. В Дедея Гачко, Гюмурджинско, където живеели 18 000 български християни и 5 000 български мухамедани, са извършени страшни кланета и спрямо двете общности, и мюсюлманска, и християнска, от редовната войска, преоблечена като Баши Бозук. Беженската колона от 12 000 души е изтребена на място, като преди това, според свидетелствата на очевидци, са вадени очите на живи хора, хвърляни са полуживи хора в кладенците. При преминаването на река Арда са застреляни и издавени около 2000 майки с деца. В Армаганската долина са избити 800 души, главно жени и деца. В Западна Тракия са избити още няколко хиляди българи, главно жени, деца и старци. Опожарени са 22 български села. Общо 367 000 българи са прокудени от родните си места в източна и западна Тракия и няколко десетки хиляди от тях са безжалостно избити. Да, дами и господа, това е ужасяващата истина на геноцида над българите. Дръзнали да защитават своите права и свободи в началото на 20 век в Европа. Тази трагедия за българският народ е предвестник на извършеното по-късно с особена жестокост избиване на повече от 1,5 милиона арменци и над 1 милион асирийци през 1915 година. То също
е осъществено от властите на тогавашната Османска империя, но и до днес е отричано от наследниците на пан-османистите в съвременна Турция, която прави постъпки да стане член на Европейския съюз. Досега българският народ мълчаливо страдаше за свидните си жертви, като очакваше поне официално извинение от правителството на Република Турция. Днес обаче, пред лицето на засилващите се неосманийски амбиции на ислямистските сили в Турция да фалшифицират истината за робството, да обявяват своите убийци за жертви, а християнските народи за палачи, ние не можем да мълчим. Като общински съветници, днес ние заявяваме нашето дълбоко осмислено убеждение, че пътят ни с нашите сънародници, с турско самосъзнание е общ в името на по-доброто бъдеще на поколенията на България. В усилията си да изграждаме доверие и единение не желаем корисна намеса отвън. Благодарим на онези чуждестранни дипломати, журналисти, общественици и културни дейци на Австро-Унгария, Германия, Италия, Русия, САЩ, Англия, Франция и други, които застанаха на страната на справедливостта, гражданската свобода и демокрацията и по този начин защитиха правото на българите да имат своя държава и свое управление и ги подпомагаха с каквото могат, за да облегчат тяхната съдба. Настояваме парламентът на Република България да приеме специална декларация в памет на десетките хиляди българи, избити преди 100 години, така както прие декларация от 10 октомври 2012 година памет на 19-те жертви на така наречения възродителен процес. Обръщаме се с призив към общинските съвети на общините в Република България за приемане на декларацията, което ще бъде израз на преклонението и почита на местната власт към паметта на десетките хиляди българи, жертви на турския геноцид. Отдолу подписано от Общински съвет Карлово и председател му Стойо Карагенски. Ние нашия да обяви такава декларация, която те желаят. Благодаря.